Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. Червеният кръст в Русе възстановява трапезарията си за бездомни хора при засилени мерки срещу COVID. Адвокат стана доброволец в болницата в Поморие. След минути в ефир ще чуете неговата история. Ученици от Смолян приготвят топла храна за лекарите от COVID-отделението. Предаването ни продължава. Имаме репортажи от Мелник и Варна. Ще предаваме от Варна и наживо с Силвия Русенова. От Смолян Величка Петкова, от Пловдив Ники Решинов, от Русе Ралица Маринова, от Поморие Давид Сукнаров, от Севлиево Зорница Илиева. Да не губим време. Пловдив, където учениците от 5 до 12 клас отново минават на онлайн обучение през следващите две седмици. Това реши днес областния кризисен щаб след нестихващото притеснение на учители и родители, а и след анализ на епидемичните данни, според които заболеваемостта в Пловдив не спада. С подробностите включваме репортерът ни Николай Решинов. Здравей, Ники! Какви са нагласите на родителите и учителите? Не знам дали разбра, вероятно ще бъдат въведени нови мерки, според които всички ученици минават в онлайн обучение. Пак, вероятно, казвам, от понеделник, ако в петък влязат сила. Да, обстановката ежеминутно се сменя, институциите се събират и разсъждават какви мерки да бъдат въведени, докато чакаме да видим дали тези ограничения за тотално затваряне на училища, университети и школи в България ще станат факт от петък. Днес областният оперативен щаб, както каза и ти, Мариана, в Пловдив, спешно реши да бъде удължено онлайн обучението за учениците от 6 до 12 клас, а всъщност, които до сега бяха на такава форма, а всъщност от утре това ще важи и за всички ученици от 5 клас, защото наистина е много тежка обстановката. Децата се върнаха само за ден в класните стаи днес, но утре отново преминават в онлайн среда. Пак да уточним, от 5 до 12 клас за сега поне важи това, докато чакаме решението на национално ниво. Какво всъщност казват учители, родители, директори? Те са силно притеснени от утежняващата се обстановка в Пловдив. Решението на областния щаб, както там признаха, беше взето трудно и след спор. Водещ мотив беше наистина изнемогването на лекарите, препълнените болници, медицинските сили и лекари са на прага на търпението и на силите си. Утежнена обстановката в Пловдив, заболеваемостта надхвърля вече 670 на 100 000 души, което е наистина огромен показател. А в Асеновград така ескалира притеснението, след като директор на известно училище почина няколко дни след него в болницата. Битката с COVID-19 загуби и неговата майка, а още един директор на училище в Асеновград е дал положителна проба за новият коронавирус. Това отново притеснява родители, учители и деца. Как ще се справят и те настояват за така преминаване наистина в онлайн режим на обучение. Директори днес казват, че е по-добре да бъде удължена учебната година, защото се очаква наистина на пролет малко с ваксините да стихне обстановката, но сега да се премине към онлайн вариант или поне да им бъде дадена възможността за преструктуриране на учебния материал. Ние се опитахме да съберем мнението на родители, учители и директори. Чуйте. На първо място да са нашите задължения към възрастните ни родители, към учителите на децата ни, които масово, както разбрахме, са в предпенсионна възраст. Те са по-големия процент от учителите са в рисковата група. Кой ще е отговорен, ако настъпи смърт в нашето училище? Отправям апел към министъра на образованието незабавно затваряне на училищата. Да не остава отговорността на директорите, които се притесняват. Те искат да удовлетворят и желанията и на родители, и на учители. Силно е притеснението сред учителите. Все пак този контакт с 1300 и почти 40 деца. Отделно в общежитията са още 250. Но голяма част от които не са ученици от нашето училище.
Разбирате, че няма как да не се притесняват тези учители, които работят на метър, метър и половина от децата. Когато има дистанционно обучение, точно практиката, точно професията е много трудно да се преподава по такъв начин. Естествено, длъжни сме да спазваме и всички изисквания в момента, спрямо ситуацията. Сега ви предлагам да чуем какво казаха и от областния оперативен щаб за взетото решение днес. То отново казваме мотивирано с тежката обстановка в Пловдив. Над 5500 души са в болниците, 90 души от тях са в крайно тежко състояние. Аргументите на всеки са правилни. От една страна, наистина не може мерките всъщност да засягат децата. По този начин ние ги задържаме и държим в къщи вече повече от 3 седмици. Реално, дори да се пуснат още 2, всеки пита след тези 2 седмици какво ще се случи. От друга страна обаче са лекарите и директорите на болници, които всички вие виждате, че ситуацията в болниците е изключително тежка, напрегната. Само да ми позволиш, Мариана, да коригирам информацията. Над 5500 са активните случаи на COVID-19, а в болница са 809 души, 92 от които в интензивни отделения и реанимация. Ники, благодаря ти, Ники Решинов, наживо за ситуацията във връзка с разпространението на COVID-19 в Пловдивско. Кризисната трапезария на Червения кръст в Русе отново ще отвори врати за бездомните през студените месеци. Тя работи повече от 10 години и осигурява храна през зимата за поне 40 души без покрив. Каква ще бъде организацията в трапезарията в условията на пандемия, сега ще научим от Ралица Маринова. Здравей, Рали! Здравей, Мариана. Намираме се в кризисната трапезария в Русе. Както виждате, тук разполагат с всичко необходимо, за да приготвят храната и съответно да я предоставят на бездомните хора при всички хигиенни изисквания. Повече обаче за това как ще бъде организиран този процес предвид COVID-пандемията. Сега ще научим от директора на областната структура на Българския червен кръст, госпожа Ябанозова. Здравейте, кажете ни първо как ще бъде организирано раздаването на топла храна на бездомните хора. Здравейте от мен. Както знаете, БЧК Русе има традиция в обгрижването на тази група от хора, бездомни и скитащи лица. Тази година ще работим при малко по-различни условия. Ще направим график, за да няма струпване на много хора. Един път в седмицата те ще получават топла храна, а за останалите дни сме им подготвили консерви и пакетирана храна. Тук можем да ви ги покажем, за да може те да имат за цялата седмица. Какво се включва един пакет? Първо започваме с топлата супа в деня, в когато ще дойда да си вземат пакета, топлия чай, сандвича за вечеря. Разбира се, ще имат 2 броя хляб, кюфтета, фрикасе, пиле фрикасе, скумрия в доматен сос, лютеница и други такива продукти. Какъв е капацитетът на кухнята? Всъщност колко души ще имат възможност да се възползват от нея? Традиционно всяка година обгрижваме около 40 лица. Тази година също сме се насочили към тази група, но е важно да бъде отбелязано, че това са скитащи и бездомни, които нямат никакви доходи, нямат пенсия по болест, не са пенсионирани, т.е. това са хора по някакъв начин самоизключили се от системата. С разговори, с различни така и техники, дори и консултации се мъчим да им помогнем. Някои от тях си намират работа, други бързо се отказват, но въпреки всичко ще продължим в тази посока. Споменахте консултации. В този смисъл да ви попитам, ще предлагате ли тази година услугата ползване на баня, различни здравни, социални и други консултации на вашите клиенти? Здравните и социални консултации, разбира се, че остават при много строго спазване на мерките. Пропуснах да кажа, че всеки един бездомен или скитащ се човек ще получи дезинфектант, маска, т.е. неща, които са за неговата лична и безопасност дори. Ще продължат тези консултации. На този етап банята няма да може да бъде използвана. Ще следим ситуацията и тогава ще преценим дали може да им предоставяме тази услуга. Но поради факта, че няма как да влизат и да се хранят тук на място, това означава
изкъпват се и излизат директно навън на студа. Това означава пък да още повече да рискуваме техния живот и здраве. Кога реално ще отвори врати трапезарията? На 30 ноември стартираме. Колегите започнаха с мобилните обходи, така че хората са известени. Благодаря. Благодаря ви аз за този разговор. И така, на 30 ноември отваря в Русе врати кризисната трапезария. От нея ще имат възможност да се възползват всички бездомни, разбира се, при спазването на всички хигиенни мерки, свързани с коронавируса. Благодаря ти, Ралица. Адвокат от Поморие помага на болни с коронавирус. Веселина Нестиев е първият доброволец санитар в COVID-отделението на болницата в града. Давид Сокнаров е при него в момента. Давид, здравей! Здравейте, намирам се в манипулационната на болницата в Поморие, а зад тази врата е COVID-отделението. При мен, вместо в съдебната зала, където сме свикнали да виждаме адвоката Веселина Нестиев, го намираме тук на прага на COVID-отделението. Знаем, че от 2 седмици вече сте тук. Какво ви мотивира да влезете като доброволец? Здравейте! Мотивираме факта, че разбрах от мас-медиите за липсата на персонал в болниците във връзка с това заболяване. Реших да помогна с каквото мога, според силите ми и средствата. И така, разбрах, че в Поморие имат необходимост от персонал. Попитах дали може да помогна. Хората ме приеха и започнах работа. Да, с какво вие помагате тук в COVID-отделението? Ами аз извършвам чисто санитарна работа, значи сутрин като дойда, първата работа е да дезинфекцирам помещенията, изхвърлям, след това влизам при болните, изхвърлям подлоги, дезинфекцирам места болни, водя ги за определени манипулации. Например, днес водихме всички болни до рентгеновото отделение, където бяха осъществени различни действия. След което ги върнахме обратно, раздавам обяда, отново дезинфекцирам, почиствам, сменям бельо. Това е общо взето. Как мислите, по-трудна ли е работата на един санитар в COVID-отделение от тази на адвокат като вас? Всичко си има своята специфика. Има си положителни и отрицателни моменти в едната и в другата работа. Но само искам да ви кажа, че ми е изключително приятно да работя тук в един изключително приятен колектив. Добре, благодаря ви. Аз сега ще се насоча към главната сестра в болницата и към директора на лечебното заведение. Здравейте! Знаем, че в началото вие сте започнали вие и една сестра, само двама специалисти в COVID-отделението. Как успявахте да се справите и как ви потърсиха доброволците? Първо искам да благодаря много на господин Нестиев, за който за нас вече е Веско. И от всички изброени дейности, които изпълнява, най-важната е моралната подкрепа, която ни даде, защото за нас това беше един много добър, как да кажа, една опора да продължиме, защото началото за всички колеги в цялата страна беше много трудно. Честно да ви кажа, мисля, че повечето от нас бяха неподготвени за тази задача и започнахме в отделението в една събота, незабравима събота, с аз и още 2 сестри, които безотказно са и до момента. Ще попитам и главната сестра, какви трудности изпитвате и към момента? Имате ли нужда от още хора? Естествено, че имаме нужда от хора. Няма как персонала няма да е достатъчен никога. Защото на цяла бройка всъщност имаме една сестра, всичко останало на половинка и на четвъртинка и доброволците, когато имат възможност. Въпреки всичко успяваме. Добре, много ви благодаря. Само да кажа, че тук в Поморие е започнала инициатива по идея на един от хотелиерите в Крайморският град. Инициативата е под наслов Топъл обяд за медиците, като се призовават и други хора в ресторантьорският бранш да се включат и да помогнат на хората на първа линия.
Благодаря ти. Наистина толкова са хубави и вдъхновяващи тези знаци на съпричастност, които идват от различни сфери в нашата общественост. Специални поздрави на адвокат Веско Нестиев и на медиците, които са около теб, за всичко това, което правят за нас. Общинската болница в Севлиево отправи емоционален призив. Медиците се обръщат към всички, които могат да помогнат с пари или с доброволен труд, тъй като всички в болницата са на предела на силите си, а потока от болни не спира. Зорница Илиева е с част от героите на първа линия. Имаме сега пряка връзка с нея. Здравей, Зорница! Здравейте! Здравейте! Наистина е много вълнуващо, защото се оказва, че в пандемия като тази, в която живеем сега, е време не само на изпитания, но и време, в което да излязат на първа линия героите в обществото. И има такива хората, които могат да се обединяват и да работят за нас. Наистина е много емоционално това обращение, което направи болницата в Севлиево към всички наши сънародници. Само едно изречение. Ние от болницата се обръщаме към всички, които имат възможност и чувстват необходимост да изпълнят мисията си в помощ на медиците и пациентите по време на тази пандемия. Имаме остра нужда от доброволци и недостиг на персонал, но искрено вярваме, че апелът ни ще стигне до сърцата на призваните да се притъкат на помощ. Как да не се развълнуваш? Казвам добър вечер на директора на болницата и на главната сестра. Са тук с мен. Призваните в сърцата си потърсиха ли ви и има ли отзвук този призив, докторе? Да, след този призив имаме реално заявено желание от един лекар севлиевец, който утре ще ни подаде дните, в които ще може да ида, за да помогне на нашите колеги във вътрешно отделение на първа линия. Има и хора, които са обадили в общината. Утре те първо предстои да уточним кой с какво ще може да помогне. Но за нас е важно да има съпричастност от населението, защото здравната система е подложена на натиск. Не искаме да влезат хора, които не са професионалисти от сферата на здравеопазването, за да видят от първа ръка как се случват нещата, на какво са подложени нашите колеги, за да могат да така заявят пред обществото и да изнесат пред обществото истината, а не че сме бездушни или че връщаме пациенти или нещо от този сорт. Така е, да ви попитам и вас, вие като главна сестра на болницата, изморени ли са вашите колеги? Да, нашите колеги са... И вие изморена ли сте? Всички ние, защото нашия труд е непрекъснат. 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. На предела сме на физическата и психическа умора. Тя се натрупва месеци наред вече. В същото време ние се чувстваме оценени от гражданите на общината, от бизнеса, който ни подпомага, от общината, която също стои зад нас. Да, нека да вървим сега. Застанахме тук отпред навън, а пък вътре в фойто на болницата ни чакат колегите ви на първа линия. Страхуваме се да не се простудят, защото си пазите лекарите, нали така? Да, кажете колко COVID пациенти имате? В момента са 50, разпределени са на 3 места в терапията. В едно от хирургичните отделения един отсек е изолиран и в инфекциозно отделение. Да. Здравейте, добър вечер и на вас. Имаме съвсем малко време. Искам да ви видят очите през маските зрителите на нашето предаване. Здравейте, вие сте героите от първа линия. Как се чувствате? Изморени ли сте? Много изморени, разбира се. Просто преуморени и психически, и физически в цялата работа, която трябва да я свършим. И надявам се хората да разбират, че просто трябва и малко търпение и от нас, и от тях. А вие, благодаря ви за това, че се откъснахте от работата, излизате от операционна. Какво искате да кажете на хората? Значи аз излизам от вътрешно отделение, пациентите ме чакат в момента за приемане. Много сме изморени и психически, и физически. Нека да проявят разбиране към нас и ако могат да ни помагат с разбиране и търпение и да се откликнат доброволци. И още тук началници на отделение, вие също сте на първа линия. Благодаря ви, нямаме много време, но се разбрахме заедно. Аплодисменти за хората, които са навън. И така да завършим срещата с вас. Бъдете живи и здрави, благодарим ви от сърце. Благодарим ви. Пазете се.
Аплодисменти от мен, аплодисменти от мен, Зорница, много ти благодаря. Трябва да се обединим наистина в такъв момент и всеки, който чувства като човешки дълг и има възможност, разбира се, да помогне по начина, по който може. Както разбрахте от извънредния брифинг на Националният оперативен щаб за борба с коронавируса, вероятно от понеделник вече ще сме в нови по-затегнати мерки за сигурност, които ще бъдат обсъдени преди това на редовното заседание на Министерския съвет в сряда, вероятно. Продължавам с повече по темата. Отново коронавирус. Учениците от Смолянската професионална гимназия по туризъм и строителство днес се грижат за топлия обяд на медиците и персонала от COVID-секторите в областната болница. Инициативата е на областния управител на Смолян, от гимназията приемат да я осъществят и го правят с огромен ентусиазъм. Имаме сега директна връзка с Величка Петкова в Смолян. Здравей, Величка! Добър вечер от Смолян. А ние се намираме в учебния ресторант на професионалната гимназия по туризъм тук в града. Тук рано сутринта 10 ученици от 12-ти клас с огромен ентусиазъм започнаха да приготвят първия топъл обяд за медиците на първа линия в Смолянската болница. Днешното меню, което те сготвиха под ръководството на професионален готвач, беше супа, крем-супа с кротони, пилешко с пресни зеленчуци и имаше и по една ябълка за десерт. Децата работиха усърдно, пакетираха цялата храна, след това я закараха до Смолянската болница, където тя беше приета от отговарящите за храненето и от главната медицинска сестра на здравното заведение. Предлагам сега да чуем с какви чувства приеха в болницата храната. Когато в 3 или в 4 часа ти се сетил, че не си хапнал нищо, да видиш един топъл обяд, може и на крак да го изядеш, това е нещо много. И да знаеш, че това са детски ръце. Такова поколение е много добре, че расте в тази обстановка, COVID-обстановка, за което адмирации за учители и директор на училището по туризъм. Сега тук до мене е директорката на професионалната гимназия по туризъм и строителство, Антоанета Караджова, която веднага искам да попитам каква е вашата равносметка за днешния ден, как се чувстват децата след като сготвиха този топъл обяд. Добър вечер и от мен. Днеска започна един изключително емоционален ден, наситен с настроение. Учениците приеха радушно идеята да готвят за хората, които са на първа линия, нашите супергерои, героите на нашето време, които нямат грам време, капка време, за да изпият едно кафе или един топъл чай, а камо ли за топъл обяд. И затова решихме като един жест на внимание, един жест на уважение към тях и респект с всичко, което правят, да поднесем нашия кулинарен комплимент, като им предоставим един топъл обяд. Бяха изключително емоционални, удовлетворени от свършеното и наистина се чувстваха в едно много добро настроение, че се допринесли по някакъв начин за тази благородна кауза. Сега, доколкото разбрах, поне за първата седмица продуктите са осигурени. Търсите ли обаче дарители, защото все пак за да готвите трябва да има продукти? Искам да кажа, че когато се популяризира идеята, която се роди от областния управител, господин Недялко Славов, ние приехме изключително радушно, обсъдихме с началника на РУО, госпожа Сенарджиева. Децата бяха, изразиха готовност да се включат в това мероприятие. Колегите също, нямаше грам съмнение да започнем тази кауза. Така че ние бяхме наясно, че ще бъдат необходими финансови ресурси. Още в момента на популяризиране на идеята в социалните мрежи и в медиите, веднага почнаха да звънят хора от града, също така и колегите от другите професионални гимназии, които изразиха готовност и от другите училища да се включат и да подпомогнат с изхранването на медиците, като осигурят финансови ресурси. Много ви благодаря и сега искам да кажа, така всеки ден децата, които ще се редуват, ще готвят по 45 порции, които след това ще бъдат закарвани до болницата и ще се предоставят на медиците. Събират се и финансови средства. Към инициативата са се присъединили и учениците от езиковата гимназия, които събират пари, за да се закупят продукти, а професионалната гимназия по техника и технологии осигурява транспорта, за да се достави храната топла. Това е от тук, колеги.
Звучи невероятно вдъхновяващо всичко това, което казваш, Величка. Много ти благодаря, че нашите деца имат ентусиазъм и проявяват съпричастност и емпатия към всички, които в този момент се нуждаят от подкрепа. Всякакъв вид подкрепа. Сега сменяме темата, макар че отново инициативата, за която ще стане дума, е благородна. Във Варна събират образователни игри и материали за деца и младежи с увреждания. Инициативата, наречена Нова възможност, е на Центъра за социална рехабилитация Чайка. Събраните игри ще бъдат раздадени на младежи с увреждания, а за тях тези игри са от огромно значение, защото подобни занимания са благотворни за изграждането на самостоятелност на младежите с такива специални потребности. И сега още за инициативата ще научим от Силвия Русенова, която включваме на живо. Силви, здравей! Здравейте! Ние се намираме в центъра и хубавата новина е, че вече има дарители и има такива образователни игри, които са получили тук в центъра за младежите с специални потребности. Мария Чанкова и Пламена Койчева от центъра сега ще ни кажат повече за тази инициатива. Госпожо Чанкова, здравейте! Кажете ни какво представляват тези игри? Има ли някакви специални изисквания за игрите, които трябва да даряват хората? Добър вечер! Благодаря ви, че давате ефирно време в тези тревожни новини за една позитивна новина. Ние в социалната сфера обикновено се справяме именно с подобни позитивни инициативи, но нашата нова инициатива всъщност се нарекохме Нова възможност, с три основни акцента. Първо, действително с хуманитарна цел да направим една дарителска кампания, да ни предоставят средства, които вече са използвани в домовете, диетически материали, детски игри, образователни игри, с една цел да можем да насърчаваме дарителството във всичките му форми. Вторият така акцент на тази инициатива е именно да направим така, че да имаме екологично мислене към това, което ние предлагаме, т.е. да не се изхвърлят вече ненужните неща, неща, които са си свършили своята мисия в домовете, свършили своите образователни цели, а действително да имат устойчивост и да продължат своята така мисия. И на на деца, които вече тези игри са помогнали, да отидат в ръцете пък на други деца и младежи. А третия акцент на инициативата Нова възможност е именно да създадем нови приятелства, нови съмишленици, защото и доказва го и днешния ни ден в тези тревожни времена, че сам когато сме заедно, сам когато споделиме общо ресурсите си, възможности, тогава нещата имат своя добър завършек. Тоест, доброто се предава. Знаете, че то се умножава. И нещо, по което много държа да кажа, че всъщност тази инициатива не е поредната ни кампания за да се впишем в календар на дарителските акции и инициативи, но това е наша постоянна практика, която искаме да напомним на варненци, че в този център работят хора, които искат да привлечат общественото внимание именно към проблемите на семействата с лица с интелектуални затруднения. Много ценно е това, че тъй като част от нещата, които ни се предоставят, те не са за нашата възрастова група, за нашия център, те няма да ни свършат работа в терапевтичните сесии, но идеята е това, по което на нас не ни е подходящо, ние да го предоставим на сродни организации, сродни центрове. Нека сега Пламена Койчева да каже какви са подходящите образователни игри, които можете да дарявате тук в центъра, в блок 67 в Варна. Какви трябва да бъдат специално за вашите младежи тук? Значи могат да бъдат изпращани всякакви дидактични материали, като най-полезни са тези пъзели, които виждате. Като? Да, пъзелите. Да. Различни образователни игри и логически игри. Логически задачи за концентрация, внимание и памет. И разбира се, всякакви сензорни игри, които развиват и моториката. Ние може да ги използваме и в нашия център, а тези, които са за по-малки деца, ще бъдат предоставени за социални услуги, в които се работи с деца. Така че всякакви дидактични материали ще бъдат в полза на тази кампания. Ние ще се постараем да стигнат до хората, от които имат нужда от тях. Така, това е много полезно. Тук госпожа Чанкова иска да допълни. Знаете ли, винаги сме казвали, че когато сме свързани, е по-полезно нашата делнична работа. В крайна сметка социалната работа е именно да вдъхва надежда. И мисля, че с тези малки инициативи, които не изискват особени ресурси, но изискват внимание, искат подход,
съпричастност. Така ние хората се обединяваме и действително сме по-полезни именно на нуждаещите се. И аз искам да благодаря на първите, които откликнаха на нашата инициатива. Трябва да ви кажа, че и в нашата фейсбук страничка на център имам вече над 6000 посещения на страничката, така че се надявам интересът да е провокиран към всички наши съмишленици. Но най-вече очаквам тези подаръци, които се подготвят, те да имат и продължение. Тоест, ние няма да спрем до тук, освен с поднасянето на необходимите материали в другите центрове, ние ще очакваме бъдещи срещи, на живо срещи, защото онлайн срещите са само едно начало, едно намигване. Истинските срещи са на живо и ние ще очакваме нашия център да отвори широко врати, не само в онлайн срещите, но на живо да се срещаме, да се опознаваме. Само когато се познаваме, тогава се разбираме и тогава се помагаме. Благодаря ви много за всичко това, което казахте тази вечер и както виждате, инициативата продължава. Ако имате такива образователни игри, които вече са си изиграли ролята за вашето дете, то тогава дарете ги и за други деца. Защо не и за този център? Да, а можем да купим и нови, ако имаме такава възможност. Разбира се, Силвия, и благодаря ти, Силвия Русанова, на живо от Варна. И сега оставаме там, защото лебедите отново са във Варна. Те зимуват там всяка година и варненци са свикнали с красивата гледка на тези изящни птици. Даже това е знак. Долетят ли лебедите, идва истинската зима край морето. Красивите птици са от Северна Европа. Идват по Варненското крайбреже заради мекия климат и верни на традицията отсядат в района на Втора Буна. Варненци пък посрещат всяка година любимите си гости, а в слънчево време компанията на лебедите е многолюдна. Ние сме от града, идваме когато хубаво времето на плажа. Сега съвпадна с хубавите лебеди да ги видиме. Много интересно, защото са много красиви. На разходка, така, на хубавото време, да дойдем близо до морето, да се съберем, да, малко витамин D. Идваме всяка година, знаехме, че по това време вече трябва да има лебеди, видяхме, че времето е хубаво днес и решихме да се възползваме. Децата бяха доста ентусиазирани, като разбраха, че ще видят лебеди. И така, като гледам, доста се радват, правят снимки. Той много обича животните и идваме почти всеки ден за да видим лебедите навънка, зоологическата градина. Какво му разказвате за лебедите, като дойдете тук? Ми, по принцип нищо не му разправяме. Той си иска да ги храни, да ги гледам. С какво ги храните? С улетки. Орнитолозите съветват да не се дава много хляб на лебедите. Те се хранят с планктон и дребни рибки, но обичат и царевично зърно. Аз съм донесил на лебедчетата с улетки. И какво правят лебедчетата? Ами плуват. Преди им носехме хляб, сега разбрахме, че вече хляба е забранен. Им носим семки, царевичка, такива дребни неща. Колкото да се порадваме ние на животните и те на нас, на хубавото време. Лебедите ще останат във Варна до пролета, когато отново ще поемат на север. Такива бяха нашите 60 минути от България. Ако не сте изпуснали началото на нашето предаване, вероятно знаете, че от петък много вероятно е да ни очаква затягане на мерките срещу разпространението на COVID-19 и то значително затягане, но вижте подробностите в новините, които започват след малко по БНТ 1. Приятна вечер ви желая!